Пред камерата на Code Fashion вече е Лиляна Петрова Лулу. Здравейте, много се радвам да ви видя. Кажете ми първо как се чувствате тази вечер? Здравейте, и аз се радвам да ви видя. Чувствам се прекрасно тази вечер. Виждам едни страхотни модели до вас. Разкажете ми малко повече за тях. Да, тези модели наистина са много хубави, много цветни, подбрани са специално за темата, която е тази вечер. И са едни препратки от мои картини. И панталона, и роклята на тези прекрасни дами, които виждате, това са реплики от мои картини. И естествено реших тук да ги покажа, защото и двете много ги харесвам. Те са много различни като стилистика. Едното е абстрактен модернизъм, другото пак е модерно, но има и образ, нали, животински и човешки, но все пак са много различни като стилове. Изглежда много красиво и е нещо, което се среща рядко, бих казала. А бихте ли ни казали на какви цветове основно залагате в летните си колекции? Ами, залагам на възможно най-контрастните и ярки цветове, понякога зависимост от настроението, пък опитвам по-такава пастелната гама. Много е различно, всичко се дължи на настроение. Цвета, знаете, е настроение и той може много неща да направи. Абсолютно е така. Много ви благодарим за разговора и с нетърпение очакваме да ви видим и на модния подиум. Много ви благодаря и аз. Благодарим.